прави в Пешкавици? Как диша? Как диша хубаво, виж колко е спокоен на чист въздух. Ами, ще видим в селото. Къде е бебето? Ето го. Къде е бебето, Алекс? Пишка, айде. Курсове. Идваш от провинцията, учиш тука. Я го дръж малко. Не. Еха! Аз май трябва да влизам. Ще влезеш ли да потърсиш отеца? Къде? Да. Ще влезе в твоя дом, ще се поклони пред светия ти храм, посред църквата ще те възпее, въвежда се в църквата Божия трап Калоян, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Сега отпускаш твоя владико според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що се приготви пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиля. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос истинският наш Бог, който заради нас спасението ни благови да бъде носен победа на праведния Симеон, по молитвите на своята свята, пречиста и непорочна майка, по молитвите на преподобните и богоноси наши отци, на светия славен пророк, предтече и кръстител Йоан, и на всички свои свети, да ни помилва и да ни спаси като благ човек люби. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилвай ни. Амин. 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 А къде ще го храниш? Там ще го храниш. Това е за половина, там пътчета. Не, иначе преди. Този? Да. Яде ли? Да. Ама много си отвече. Спящото, да. Алекс,